Пуснал съм го да снима. Пръстите не се отпред. Чакай сега, Само дръж. решава как да го насочвам. То е широк обективен. Един е отдолу, другия е отгоре. Той е широк. Чироките виж какво прави. По-широки гуми. Така стана за дръства. Банка, това ще са такова, бе. То, защото сега... То трябва да го спираме от време на време.